Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Вие сте с поредното издание на спортното предаване Спортна седмица. А днес първата тема в изданието ще бъде имат ли нещо общо спорта и благотворителността. Именно по този повод съм поканил човека, който може би според мен ги съчетава по най-добрия начин. Главният треньор, президент и всичко във Варненския спортен клуб Десант, Николай Добружански. Благодаря, че прие поканата. Добре дошъл в нашото студио. Благодаря за поканата. Първо да обясниш какво представлява БИС, благотворителност и спорт. Нали, това разбрахме. Лично за мен така доста интересно и малко в медиите така се популяризира. Какво представлява този проект? Благотворителност и спорт е инициатива, която стартира преди 6 години. Тази година откриваме 6-я сезон на БИС. Нейното начало беше поставено от Валентин Димитров, един от известните треньори в Варна, който покрай подготовките си за състезания по културизъм, започна да привлича все повече и повече хора да тренират заедно с него на паметника. В началото са стартирали само няколко човека, в края на първия неофициален сезон на БИС са били около 30-40 човека и вече от втори сезон започнахме главоломно да нарастваме, докато се стигне до моменти, когато сме били по 800 човека на тренировка. И основната дейност на инициативата е да тренираме хора. Това е безплатни тренировки за хора, за всеки един, който чувства, че има нужда, независимо каква е, разбира се, неговата причина, неговия повод да посети тренировките. Някои хора просто идват да се забавляват, други наистина искат да бъдат в топ форма, така че натоварванията за тях са доста по-сериозни, а пък някои просто няма възможност да посещават зали и идват за да тренират с нас. Интересно, може би за зрителите и за мен също ще бъде според начина или степента на подготовката и предполагам се разделят на няколко групи или? Точно така, разделят се според тяхната натренираност, като всеки един трениращ има право сам да определя в коя група. Разбира се, не е хубаво да се надскача, но има възможност да провери уменията си, съответно да се настани образно казано в групата, която най-отговаря на неговите възможности. Имаме начинаеща група, където натоварванията са мога да кажа леки и повече се акцентира върху правилното изпълнение на упражненията, на основните упражнения, на клякане, ставане, навеждане, бутане и дърпане. Тоест АБ-то, да. АБ-то, да. Така че в тази група обикновено хора, които не са спортували дълго време, които са извън форма или които излизат от травми или пък по-възрастни хора, са, така мога да кажа, основният контингент в тази група. Средно напредналите е групата, където има микс от упражнения, използват се и юриди, ластици, тренировка за цялото тяло. По-разнообразна е. Доста по-разнообразна и съответно натоварванията варират. Някой път е така доста интензивно. Гледаме също да редуваме упражненията с различни игри, за да може хората да се забавляват. И вече при напредналите говорим за една кондиционна тренировка, кръгова тренировка, общо взето не се спира. Работи се нон-стоп, там хората трябва да са наистина доста добре подготвени. Характерно и за нашата инициатива е, че имаме и групи за деца. Тоест, в събота, когато сме на плажа, всеки един трениращ може да доведе детето си. Имаме тренер, който се занимава, Живко Валентин, занимава с децата. А също така имаме и тренировки за майки с колички. Е, това вече. Това е много интересно. Те се водят от. Нестандартно. Да, те се водят от Мира в Морската градина и те публикуват и отделни ивенти, където майките могат да следят абсолютно всякакви новости. За трека е толкова специфично, бих казал. Абсолютно, абсолютно, тъй като Мира е, нали, майка на три деца, така че и е фитнес инструктор, тя има доста добри и задълбочени познания. Точно в този аспект, как да се тренират майки, бъдещи майки и такива, които също са с, нали, съответно с колички, които са родили вече. Ти каза паметника, кои са местата, където се провеждат и в какви часове, предполагам, удобни за всички, или? Точно така, в 7 и 10 се провеждат по време на сезона, в сряда и в събота. В сряда сме на паметника на почивка, а в събота сме на южен плаж. Това е точно до кораба. Като не само във Варна има тренировки, имаме и в Стара Загора, имаме и в София. За тази година дори преговаряме с София още една дестинация, освен Южен парк, да стартираме евентуално и в Западен парк. Това е хубавото на тренировките, разбира се, във Варна, че градът не е толкова голям. Хората имат възможност да дойдат сутринта в 7:10 да тренират. До 8 часа приключваме, след което се прибират, правят се
за работа и започват с добро настроение. Каза и София, кои други градове така евентуално може да стъпи инициативата? През годините преговаряхме така на доста места. Преговаряхме образно казано, по-скоро търсихме подходящи треньори, които да успеят да водят тренировките. В крайна сметка за сега сме провеждали занимания в Стара Загора, редовни занимания и в София, но имаме амбиции в Бургас и Русе. Там мисля, че са най-силните ни позиции за бъдеща атака и в Пловдив също така. Но идеята, която имаме в един момент, тази популярност на инициативата, ако може да ни заведе във всеки един по-голям град в България, защото нашето мнение е, че читаме, че не кой знае колко натоварващо и не кой знае колко обсебващо, напротив, много е приятно, ако могат треньори, пак казвам, няма значение от спортовете дори, какви са, просто трябва да са хора, добри хора, не е чак толкова натварващо за тях да два пъти или един път седмично да отделят по час, час и половина от ежедневието си, за да тренират безплатно други хора. Тоест, това е един дългосрочен, мащабен проект, така го виждаш? Да, винаги идеята ни е била, не става въпрос за някаква централизация, не става въпрос за някакво, как да кажа, управление тук от Варна или създаване на някаква организация с много ясна и структура, тъй като в крайна сметка искаме по-скоро да заразим хората, отколкото, нали, по някакъв начин да правим някаква организация. Нали. Все пак тренировките са безплатни и трудно, ако трябва да съм откровен, трудно се намират хора, които са готови да ги провеждат. И дори и във Варна е било така. В един момент хората просто имат други приоритети в живота и преценяват, че вече не могат да отделят това време. Напълно ги разбираме, но в крайна сметка идеята е важна и мисля, че има доста последователи. Колко треньори сте в момента, освен и по кои така спортове по принцип са? Ами в миналата година, значи миналата и по-миналата година, така понамалихме малко треньорския състав. За сега в Варна мисля, че ще стартираме петима треньори, шест дори. А в Стара Загора ще бъдат трима, в София ще бъдат трима. Може би ще се наложи някаква реорганизация на групите, но имаме и друга идея, която от две години насам все още не може да осъществим, да правим тренировки за възрастни хора. Тъй като възрастните като цяло... Има доста жизнени, макар и на третата възраст. Абсолютно. По принцип е възрастова група, която доста, мога да кажа, е пренебрегвана по отношение на спорта. Тази година и Варна е Европейски град на спорта, така че трябва да се насочим и към тези хора. Мисля, че през този сезон ще успеем да осъществим този проект. Освен това, възрастните хора стават рано, така че за тях няма да е проблем ранния част на заниманията, 7 и 10. Каза активния сезон, това само през пролетта и лятото и есента, явно зимата няма как да стане. Да, стартираме, понеже на открито тренировките, стартираме когато времето го позволява. Тази година началото на сезона ще бъде на 6 април, когато реално ще бъде една от най-големите кампании за годината във Варна, която ще проведем, с наименование Fast Off. Става въпрос за почистване на плажовете, на градските плажове от фасове, като към момента в Facebook събитието ни мисля, че има към 2000 човека, които са заинтересовани, към 1000 мисля, че ще идват и още толкова са заинтересовани. Така че очакваме с тази голяма кампания да стартираме сезона и вече с инерцията от тези хора да продължим с едно така преповдигнато настроение. Ще кажа и две-три думи за кампанията, защото тя е нещо много важно. Тази кампания отново се зароди в главата на Валентин Димитров. Както други такива кампании, както например, когато подарихме ковьос на Агер болница, стана като на майтап. Просто се събрахме, аз ще кажа на този, аз ще кажа на онзи. Към момента имаме над 50 партньори и спонсори, които подкрепят кампанията, които ще осигурят над 200 подаръци. В края на почистването ще има томбола и всички участници ще участват за, пак казвам, над 200 награди. Идеята е да се съберем еднократно да почистим плажовете от не само от фасовете, но най-вече от тях, от всякакви буклуци. Не само плажовете, но... Определено има нужда. И
Идеята ни не е да, как да кажа, да правим кампания против тютюнопушенето. Всеки има право да си избира дали да пуши или не. Но това, което мисля, че можем да научим хората, е да си изхвърлят отпадъци, най-вече фасовете, които колкото много, елементарно да звучи, да. Да, много години остават в природата, много трудно се разграждат, да ги изхвърлят на правилните места. Така че мисля, че още тази година и плажовете ще бъдат и снабдени пак отново от наши партньори и спонсори, от такива кофчета, тематични, които ще бъдат много интересни, ще привличат вниманието и мисля, че е хубаво да се поне един път годишно да се обърне внимание на този проблем. И отново казвам, нашите амбиции са да направим едно почистване, да си изчистим там, където обичаме да ходим. Всички, разбира се, обичат да ходят на плаж. И морска столица сме. Съответно. И по възможност за децата да ги научим, нали, да пазят чисто. Това е много важно. И заради това специално за всяко едно дете, което ще дойде на акцията, ще има подарък за всяко едно дете. Надяваме се тази акция да стане и национална. Едновременно с Варна ще се провежда и в София с един наш приятел. И, паралелно, предполагам, да? Да, паралелно. Един наш приятел е мой участник без Тонан Донов. Той ще проведе почистване на градинки в София паралелно. Идеята ни, разбира се, в бъдеще е да направим и такава мащабна национална, цялата страна, национална акция. Да. Мисля, че както в духа на всички инициативи на БИС, всичко ще стане много забавно, с много смях, старали сме се винаги, както и кръводарителските акции, да правим подаръци. Това ли е рецепта за успех, с която задържате хората така и привличате нови? Така, за игрите, по забавен начин да предвидувавате? Ако трябва да съм откровен, в начало хората бяха привлечени и то в момента сега от атмосферата на тренировките, тъй като 50% е са натоварването, останалите 50% е голям смях. При нас е много забавно. Мога да кажа, че голяма част от хората, от редовните членове на инициативата, идват при нас по-скоро да се посмеят. Много от тях вече са запалени по спорта и освен тези две занимания седмично, които ние предлагаме, те тренират допълнително, но винаги всеки, който е посетил наше занимание, знае, че атмосферата е изключително лежерна, постоянно се чува смях. Така, това означава, че треньорите, освен добри специалисти, са и много духовици. О, ние сме направо комедийно шоу, нали? Можем да си направим спокойно стендъп изпълнение някакво. Но инициативите, благотворителните инициативи, винаги сме се старали хората да идват с желание и по-скоро, как да кажа, нашите инициативи не са от тип, дай сега ще наплашим хората, ще им кажем, примерно кръводарителските ни акции, нали? Мисля, че това са най-големите кръводарителски акции. Това беше последната ни акция, мисля, че по Коледа ли? Последната ни акция беше по Коледа и тогава всъщност де-факто щупихме рекорда, нали? С 110 кръводаряния, 150 човека дадоха в рамките на 6 часа. Това нещо. Явно специално за вас трябва да отворя от центъра. Да, в неделя отвориха специално за нас. И когато казвам щупихме рекорда, го казвам с гордост, защото все повече и повече хора идват и тези, които са идвали, идват да даряват повторно. И начина, по който ние го направихме, не беше, нали, да плашим хората, дайте кръв, защото, нали, по принцип аз не съм много съгласен с някои от, как да кажа, рекламните кампании по отношение на кръводаряването, постоянно и ни плачещи деца, и ни мечете и работи. При нас беше по друг начин. Елате при нас да се забавляваме, а пак е така, ние между другото ще ви източим половин литър кръв. И се стараем винаги да го правим да е много забавно и да някакви подаръчета на домашни бомбони. А хората просто се чувстват наистина в приятелска атмосфера. По същия начин провеждаме всички останали акции. Не искаме да стресираме хората, не искаме да им кажем на хората, вижте, сега Варна е едно голямо бунище. Факт е, че не е. Нали? Живеем в цивилизована държава, в Европейския съюз, всичко е нормално, но може да стане още по-добре. Винаги може да е. И можем да го направим по някакъв забавен начин, можем просто да обърнем внимание на хората към проблема по някакъв точно такъв, нали, забавен начин, с подаръци, да наистина да е приятно и да хората да се изкарат хубаво. Има ли според теб основа така у нас за такива инициативи и за други подобни? Абсолютно. Мисля, че... Въпрос на желание, ли? Въпрос на желание по-скоро е, как да кажа, въпрос на това хората да си повярват. Нали? Много хора ни питат първо защо го правите. Нали? Истината е, че аз мога да отговоря за себе си, нали, съм живял някакъв много тежък живот или нещо подобно, но съм стигнал до един момент, един етап от развитието, когато съм преценил, че
мога да отделям някакво време и да давам на хората, нали, каквото мога, със знания и да помагам по някакъв начин. И когато човек почне да развива едно такова чувство, абсолютно безкорисно, да дава от себе си, просто имаме желание да го направим, правим го. И го правите безплатно. Безплатно го правим, ние получаваме абсолютно никакво заплащане. Да опишем, да. Никога не сме получавали, тренировките са абсолютно безплатни във всеки един град. Не е необходимо някакво предварително записване, просто хората трябва да отидат в момента, ако им харесва. Трябва да се носят нещо, освен вода и такива... Да, някои си носят постелки, задължително, нали, водички, когато е топло много, шапка с козирка също ще е полезно. Тоест, ви се самоиздържате, самофинансирате се. Абсолютно, нали, специално за пътуванията, специално за допълнителна екипировка. Тениските, които всеки един тренираш, който направи 5 тренировки, има право на тениска с неговото име, която е също безплатна е бонус, за него. Да, и ги осигуряваме с спонсори. Така че ние, при нас, към нас няма никакви парични потоци. Винаги, когато сме... Що знаеш, българин винаги се нещо, мисли, има някаква идея скрита. Да, да, винаги, нали, той по това отношение е много смешно, защото, нали, сме чували много неща за себе си, а ние самите по принцип не се пазим, като постоянно се шегуваме, както и на тренировка. Примерно веднъж си направихме на етап, нали, че с парите от бис сме си купили нови коли и после го чухме като слух, че някой разправа, те си купили нови коли, нали, което е, нали, за нас е много смешно, нали, доста е забавно, но всеки, който е запознат, нали, отвътре, когато знае, нали, че нито един лев не постъпва към нас. Нали, абсолютно, примерно, както е с спонсорите, пари не постъпват към нас, те просто изработват и ни предоставят тези тениски, нали, по заявка. Така че, когато говорим с бъдещи треньори в БИС, винаги изтъкваме този факт, нали, че трябва да са готови, нали, да го направят абсолютно безкорисно. Няма уловки, няма пари. Ако могат да отделят това време... Важно е, да, за живота. Да, и чувстват, че наистина искат да дадат това време, за да помогнат на другите, са добре дошли. Аз мисля, че беше много изчерпателен. Надявам се, при следващи инициативи, започва активният сезон, ти първо отново ще ни гостуваш да разкажеш за постиженията на БИС. Какво би пожелал на зрителите на B1B Action TV? Предстои така активен сезон, Варна, Европейски град на спорта, изобщо на всички българи, тези, които спортуват. Всички знаем, че си един от водещите така спортни клубове по бойните спортове. Бойните спортове са номер едно, продължават да са номер едно. Между другото, на какво отдаваш? Този бум продължава да са на върха, много хора желащи. Варна винаги е била бойна столица. Изобщо в цялата страна. Като цяло мисля, че хората се образоваха и избягахме от тези години, когато бойните спортове се практикуваха единствено за някакво съревнование и доказване. Много хора осъзнаха, че бойните спортове могат да бъдат практикувани в така много безопасно. Спорт в истинския смисъл, да, не е. Спорт и същевременно да бъде безопасен. Да. Такъв. И мисля, че през последните години сред колегите, така като цяло нивото на образование сред колегите нарасна и има много добри треньори, които наистина предлагат за всеки го по нещо. Тоест, един спортист може да иска да бъде състезател, друг може да е просто в залата заради социалния ефект, просто да има с кой да се говори, чувства се добре. Трети иска просто да се отпусне, четвърти иска да заслабне. И мисля, че през годините клубовите намериха тази формула, в която дават на всеки трениращ каквото иска да получи и заради това и залите са пълни. А каква е рецепта за успех на Ники Доброжански? Ами, при мен е рецепта за успех е постоянно търсене на нови знания. Нови предизвикателства. И предизвикателствата те си вървят, нали? Специално, нали, в моя клуб, сега отново сме в подготовки, предизвикателства са много и пред малки, и пред големи, но мисля, че за да може един треньор, един професионалист да чувства удовлетворение от работата си, освен резултатите, той трябва да чувства и тази постоянна жажда за нови знания, нещо, което мисля, че това желание да стана и да науча нещо ново всеки един ден, това е нещо, което най-много ме стимулира да се развивам. Аз ти благодаря за това участие. Обещава, че отново ще ни гостуваш. Успех в следващите кампании ви желая. Уважаеми зрители, това беше първата част с гост Ники Доброжански. Благотворителност и спорт. Надявам се, разбрахте, че могат да вървят ръка за ръка. А след кратка рекламна пауза продължаваме с втората част, където пък ще чуете мненията на призорите в анкетата «Спортист на Варна» за месец януари 2019.
Топ съседателката на спортен клуб Черноморе Атлетик спечели титлата на 400 метра при девойките старша възраст и златото щафетите на 4 по 400 метра на държавното първенство в зала. Нейна лична треньорка е Иванка Тихова, която пък изрази учудването си от поставените високи нормативи от родната федерация в този спорт. Искам да благодаря на варненските журналисти за гласа, който са дали за мен, защото това наистина е едно голямо признание за целия положен труд през зимния сезон. Искам да благодаря също така на родителите ми и на треньорката ми и на всички хора, които ми помогнаха да превъзмогна здравословния проблем от миналата година и отново да се върна на пистата. Старта през януари на старша възраст беше изключително важен за мен, тъй като не се бях състезавал от миналата зима и наистина той щеше да покаже дали съм успяла да си върна формата и щеше да покаже доколко труда, който съм положила през цялата есен и за здравето ми, и чисто физически, доколко е бил успешен. Наистина съм много доволна от представянето си и съм много благодарна и на треньорката ми, тъй като повечето треньори в днешно време, за тях е важно да успееш на всяка цена, без значение здравето. Тя наистина се съобрази с състоянието ми и мисля, че през този сезон намерихме наистина много добър режим на тренировки, който даде своя резултат. С Елена се работи лесно. Тя е дисциплинирана, изпълнява безусловно това, което и е запланувано и е много добра ученичка. В първа езикова гимназия учи и успява да ги съчетава двете неща. Тази година наистина беше трудно и за мен, защото трябваше да преодолеем тази травма, която беше дефицит на желязо. Не толкова травма физическа, колкото вътрешните органи бяха от много важно значение за нас. Изчакахме доста време, тя, както каза, от зимния шампионат до следващия зимен шампионат, да преодолеем и тази болест и да се явим и подготвени за състезанията. На мен ми беше също така много трудно, защото трябваше заедно с нея да ги преодолявам тия неща. Плакали сме, тренирали сме, но в крайна сметка постигнахме резултатите, които трябваше да постигнем. Тази година нормативите на нашата федерация по лека атлетика са много високи. За Балканските игри норматива беше нейното лично постижение от зимата, където беше станала трета на Балканските игри. Сега за европейско и балканско първенство пак са много високи. Международния норматив сме го покрили, но федерацията много, не знам защо, тази година много високи резултати. А тя трябва да участва на доста състезания. Има европейско първенство по щафетни бягания. Федерацията имат така предвид да участват. После тя е първа при жените и трябва да участва на Купа Европа. Там е задължително отборен шампионат и много ни се натоварва календара, но ще видим и как ще ги съчетаем и нещата. Само да е жива и здрава. Това е най-важното. Труда, който се изисква от нея, тя ще го положи. Аз съм убедена в това нещо. Но малко и късмет трябва да имаме, за да постигнем запланувания резултат. Европейско първенство има. Много ми се иска да участва и трябва да направим всичко възможно, въпреки трудностите, въпреки неуредиците там в нашите стадиони. Ние трябва да намерим начин да се подготвим, защото тя е амбицирана и няма да се откаже така лесно. Аз се надявам, че ще постигнем този резултат. Той е 54,30. Отбор на месеца е тимът по водна топка КПС Варна, който се представи отлично в квалификационния турнир и се класира за финалната четворка на шампионата. Призовете получиха главният треньор в клуба Найден Найденов и капитанът на тима Станислав Райков. Много добро начало за 2019 година сезон, която се води. Много тренират момчетата и резултата смятам, че до някъде вече е на лице. Единственото, което може да ни изненада, е евентуална контузия или евентуална неподготвеност да стане някаква друга изненада.
Само това смятам, че може да ни изненада на този етап. Било при мъжете, при 19, при 17 годишните. Така смятам. При мъжете само Локомотив Никола Нанев ли е най-сериозната конкуренция? Тоест, ако успеете се преборите с тях? И четирите отбора, които сме в финал, смятам, че всеки един от тях има силите да вземе първото място. Всеки един от тях съответно може да стане и на четвъртото място. Специално ние отиваме да играем само за първо място. Каква е възрастта на отбора? Говорим за мъже, но това са момчета на колко? Това са момчета на 17 и 19 години. Тоест, те отиват към юноши старша просто? Точно така. 19 годишни са юноши старша, участват при мъжете. Просто много тренират момчетата, много са подготвени. И е добър и нещата се случват. Ами да, организацията е, значи набора е много хубав. Самите деца, самия набор на момчета, които са в отбора, е качествен. Страшно качествен. Много опит натрупаха и с националния отбор, и с клубните и международни участия, на които така също имаме един сериозен успех. Две години подред в Сърбия. Сърбия са световна сила. Имаме успех миналата година, четвърто място в Унгария, измежду 35 държави. И нали малко или много това наклонява везните. Днес на добро представяне за един млад отбор като нас, дебютант на мъжкото първенство. Според мен сме изненадали всички с нашето представяне, крехката възраст, опитната игра, но това се дължи най-вече на треньора, който ни е подготвил добре през тези последни 4 години, откакто работим с него. Очакванията са да се сборим, пък каквото стане, вече на нашата възраст, при 19 годишните, там гоним златото, но при мъжете просто едно добро класиране ще е добре за всички като цяло, според мен. Треньорът е като тикиран и като състезатели често слага шапката и влиза в водата. Притеснява ли когато е сред вас или по-скоро помага? Ами не, той като сложи банския пак се стои на пейката най-вече, обаче като влезе най-вече за една-две минути да успокои играта, да се покара от време на време. Победител в онлайн анкетата е друга съседателка на спортния клуб Черноморе Атлетик, Наталия Кременска. С личен наставник Георги Тихов, която спечели два златни медала на 1500 и 3000 метра при младшата възраст и две сребърни отличия при старшата възраст. Първо искам да благодаря на хората, които са гласували за мен и че съм тук. Също така искам да благодаря на семейството ми, на треньора, господин Тихов, че ми направи това, което съм в момента. Изключително много съм благодарен на Наталия и на нейното семейство за подкрепата, която имам от тях и за всеотдайността и дисциплината и всички качества взети съвкупом, които Наталка проявява. Забелязал съм тъй, че според моя биологичен часовник такъв човек ми се случва да срещна на 20 години веднъж. И тя сега започва, няма много стаж, 3 години тя е работила сериозно. Трябва да се справим тази година задачата на главната ни е да се справим убедително с вътрешния календар. Тя е младша възраст, но трябва да ги побеждава и на старша. И след това така целите ни и надеждите са да имаме участие на международни състезания, разбира се, не само участие, ами и добро класиране. Номер 1 на Варненското спортно училище Георги Бенковски е 12-годишната гимнастичка от спортния клуб Чардека се Виктория Вълчева с личен треньор Дарина Кирякова. Тя спечели сребърно отличие на въже на международния турнир в Лас Вегас. Призорите бяха наградени със специални купи от директорът на дирекция спорт към община Варна Кристиян Димитров. Това бе всичко в днешното издание на Спортна седмица. Очаквайте ни отново следващата неделя от 18:30, когато основната тема ще бъде женския волейбол. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.